Здравейте всички, аз съм Ел27 и днес ще го играем малко Team Fortress 2 като спай. Също така ще играе на коледен мап, но в момента в този сървър, дето е всъщност Origin, няма никой и няма с кой да играя, иначе е коледен мапа и по-късно надявам се да намеря време да играя. Така. Никой не трябва да седи при мене, за да не ме изчопли. Как можа бе, то смърък. Що не го убих по-рано, Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a horse open sleigh. Фак, то смъръка винаги е прави на пиян. Вчера снимах на коледния мап, но изтрих без да искам първата част, защото са две части. Изтрих първата част и не искам да кача втората, защото здравейте всички, аз съм Ел27 и добре дошли във втората част на Team Fortress 2 коледен мап. Ще има ли критика в главата? Ама къвей! Бати, слага съм с спай. Май съм идиот, знам, че спаят може да става невидим. Аз си перкаме така, само с дискус, като вече всички ме знаят. Добре. Аз съм на пълен хилт, защото... О, много. Шит. Взема тази страна. Малко се заредя. Бидик. Оу. Шит. Фак! То също е спай. И е с The Enforcer. The Enforcer. И аз също имам The Enforcer, но използвам повече амбасадора, защото повече ма кефи. Но не знам, пишете в коментарите дали искате да играя с The Enforcer или с амбасадора. И също така дали искате да играя коледен мап. Да. Какво друго ще кажа? Да, когато играя коледен мап, ще ви пратя IP-то на сървъра и в този клип ще ви го такова. Аз се събрах. О май фак, аз съм се тестирал. Добре, дайте сега да дойда тук. Ще до инженер. Ехо! Между другото паузнах клипа, защото ми звънях в телефона и се бях дегизирал и странно тези идиоти не ме забелязаха. Което е странно, много странно. Аз си всяк в един ъгъл, те четат 2 на 27, дискутът е спай. Нищо не прави. О, то са ме видя и няма стане така нещата. Защото сега знаят къде са. Делта. И делта измени си, да. А ти си измени, бе. Така изпохарчи патрони. Добре, сега да я си ида в моята база. Yes! Първият ми кил today.
Добре, да има. Oh, the fucking shit! Тоест ми отвърна. Взех си Enforcer-а. Вижте как стреля. И е як, според мене. И амбасадор е як. Какво е? Ето го, моя амбасадор. Съм се дегизирал, бе, идиот. Ама съм аз. То се е дегизирал като мен, идиот. Убихме спая, който се беше дегизирал на мен. Давах му урок. Сега да се замаскираме пак. Да не ни издадат. Не убият. Ама аз тук като ходя не е много добре да само видим. Между другото аз имам Deathringer, но използвам часовника, защото Deathringer много бавно зарежда. И то докато вече стана невидим. Така да го почакам този. Махаме се от тука. Това дали е много добре? Не е много добре. И как мога да ги нацепят тез, бе! Какво, бе? Ма те отзад ли са били? Между другото аз не разбрах, че имам 4 кила. О, аз не съм дегизирал. Между другото. Така. Планчето ни върви успешно. Тихо-хо-хо. Добре. Fucking shit! Нищо, поне аз и Делта го убихме. Добре. Снайпер. Не, фак! Макар бе, точно сяди да ми... да... Мишката ми да откае. Ай! Аре бе! Оу! Не заковах спая! Моя враг! О, май fucking god, наприсках се. Това не е много добре. О, там е имал диспе. Fucking shit! Тук е имал диспенсър. Аз ще си я разбирам. Що сега разбирам? Горе. Къде изкочил? Yes. Мисля това да е последна игра. What the f... Това да е последна игра, аз викам.